Колегата Василев ме представи. Аз съм вече в тази група на възрастните хора на 78 години. Съм от които 52 години работя геронтология. Постъпих в Центъра по геронтология и гериатрия, който вече не съществува. Доста млад на 27 години. Всъщност, той по-назатък беше обеден с геронтологията и сега съм единствения, може би, от целият този колектив, който остана да работи в клиничния център по геронтология и генетология в Медицинския университет. Геронтологията е наука за стареенето, както каза Симеон. Първият човек, който използва думата геронтология е Нобеловият лауреат и голям биолог Илия Мечников. Името на Мечников носи Медицинският университет в Петербург. И той в своята половина живота си живее и работи във Франция, в Института Пастьор, където всъщност се заражда неговата голяма любов към геронтологията. Самият той е бил болен и това тежко е преживял смъртта на Пастьор. И анализирайки своето състояние, той стига до извода, че това е едно хронично отравяне на организма, дължащо се на гнилостни процеси в белите черва. Оттам нататък в кръга на своите интереси към фагоцитоза, като отправяне на фагоцитозата, той разработва и тази теория за старението, една от 400-те биологични теории за старението на Мечников за автоинтоксикацията. И по-назатък, може би, ще ви кажа някакво думи, как той ще един забележителен българин и има българска следа в неговата теория. Но Мечников пише през 1903 година една книга «Приората на човека», преведена на много езици, в която той за първи път определява думата геронтология, казва, че геронтологията и танатологията, наука за умирането, и танатологията е наука за стареенето, трябва да вземат своето достойно място в науките за човека. За човека, забележете. Няколко години по-късно, в 1909 година, Игнат Нашер, американски лекар от унгарски произход, който е педиатър, се заинтересува от проблемите на стареенето, което не е рядко за педиатри, за детските психологи, почва да се интересуват от целия жизнен цикъл, включително от стареенето. И той е впечатлен от големите медицински проблеми в напредналата възраст. Изковава думата гериатрия, по-подобие на педиатрията, неговата специалност, като наука за болестите на стария човек, болестите на стареенето, старостта, т.е. профилактика, симптоми, диагностика, лечение и цялостно справяне с болестите на стария човек. Значи това са два набелязах от клоновете на съвременната геронтология. Биогеронтологията, която представя Мечников, и фундаменталната геронтология, това са биологичните теории за стареенето. Гериатрията, която е медицинска специалност, но е проблемна на геронтологията, така че всеки гериатър е лекар на твоето подчинение, той има поне тази специалност, тя си има специална геронтология, но преди това има специална психиатрия и продължава да работи също и като психиатър. Това е широка специалност, както и педиатрията, хоризонтална специалност, защото тя обхваща всички проблеми на стария човек, както педиатрията се мъчи да обхване всички проблеми на детето. Другите две много развити на клонове на геронтологията, това е психогеронтологията или психологията и психологията на стареенето, която се развива също мощно в 20-те години на 20 век и до сега, и социалната геронтология, която е много тачена, много развита в западните страни, в Америка особено. Стареенето. Симеон добре каза, биопсихосоциална
социален процес и процес на развитие. Може да кажем обратното. Социално-психобиологичен процес. Говорим за биологично стареене или за естествено стареене и за преживелено стареене. Съответно, това има календарна възраст, хронологичната възраст и биологична възраст, която е съвкупността от измененията в най-важните показатели на човешкия организъм. И има патологично стареене или преживелено стареене или стареене, задвижено от стресовете и от измененията в средата на човешкия организъм. Но все пак в основата стареенето е един генетичен, биологичен процес, заложен в нашите генетични механизми. И факта е, че различните биологични видове, доколкото човек може да свърши за биологичен вид, живеят различно. Кучетата живеят 15-20 години, котките живеят малко повече, има животни, които живеят 300 години. Има организми, които живеят един ден. Продължителността на човешкия живот е биологично 100 и малко повече години, 120-125 години, по-възрастен човек. Аз не съм видял и не съм видял достоверни данни да има по-възрастен човек от 125 или 130 години. В положение, че аз съм участвал в мащабното изследване на българските столетници, организирано от колегата Георги Стойнев в Центъра по палеонтология преди години, където с доктор Константинов изследвахме психичното състояние на всички български столетници, които тогава бяха 420 души. Всъщност, първоначалните данни по предобяването на населението бяха за 800 столетници, но половината от тях се оказаха фалшиви столетници. И вече на място установихме тези от тях, които са истински. Можем да задават въпроси за характеристиката на столетниците, бих могъл да кажа нещо, макар и не много изчерпателно. Това не е основната тема. Но характерно е, че човек старее и основната част на стареенето му е биологичните изменения в неговото тело. Те потичат хетерохронно, хетеротопно и хетерокинетично. Тоест, различни органи могат да бъдат с по-напреднали процеси, някои органи могат да бъдат с по-напреднали процеси на стареенето, други органи да бъдат с едно забавено стареене. В една и съща система или един и същ орган може да има места с по-изразено стареене или по-малко изразено стареене, когато бях студент, професор Радой Попиланов чете лекция за негови учител академик Методий Попов, голям биолог, който е работил също по проблемите на стареенето, но който умира от изменения в артерията на нивото на абдоминалната артерия, докато се оказва, че може да му съдържа също. Изобщо не са засегнати. Акъла му бил съвсем на място, той е бил творчески човек до края на дифизия. Това е хетеротопността на стареенето, хетерохронността, че с различна скорост процесите на стареене могат да протичат в различни органи. Но така или иначе всеки човек, който се е родил, остарява и умира. Няма друг начин да се живее дълго, освен да се остарее. На биологично равнище процеса на стареене това са деструктивни изменения, изменения на атрофия на клетките, на тъканите и на органите и на инволюция, т.е. на обратно развитие на техните функции, като най-важно стареенето в благородните или паренхимни клетки на организма. Има клетки, които са дадени веднъж за винаги. Това е мозъка, невроните. Там има известна регенерация, но тя е много малка. И мозъка
търпи една естествена възрастова атрофия с години. Тази атрофия се ускорява при болестни процеси като деменциите. Има други клетки организми, които се делят, често те се делят около 50 пъти, след което това деление затихва. Атрофията е, някой ще ви казва, че не толкова атрофия, колкото умората на клетките, умората на органи и на системите на целия организъм е основна характеристика на стареенето. В край на краищата човек обаче може да се упражнява, има постижения, ето примера с маратона и с много други неща. Тук просто няма време да цитирам заблизителни изследвания, които показват, че старият човек, когато се упражнява физически и психологически, той компенсира, той се връща част назад, и при това стареенето продължава. Старият човек има много болести, това са хронични болести, те се натрупват с годините, също той е от някои от тези болести. Медицината на стария човек е по-трудна, гериатрията е, може би, най-трудната специалност, защото там проявите на болестта често са атипични, по-трудно се разпознават, но пък имат тежки последствия за преживяването на организма. Човека старее и като психика, психичните промени на стареенето с известно забавяне на реакциите, известни промени в паметта. Здрав човек при нормално течение на стареенето тези промени не са толкова големи, те са сравнително малки, с известни изменения в вкусовете, в начина на живота, в органите, едно увеличаване на депресивността. И от тези заболявания, които са характерни почти изцяло за напредналата възраст, това са деменциите, инсултите, диабетът втори тип и още няколко заболявания, остеопорозата, счупването на шийката на бедрената кост и така нататък. Те се увеличават с възрастта. Това ще кажа, че деменциите примерно са 1,4 на 100 от населението над 65 години на 65 годишна възраст, на 70 години те се отвояват, стават 2,8%, следващите клетки се отвояват, стават 5,6%, след това 11 няколко процента и се стига до 23% на 85 години. Аз като човек, който лично изследвал столетниците в България, мога да кажа, че 70 на 100 от тях нямат деменция, около 30% имат деменция. Защото има и обратната хипотеза, праговата хипотеза, че тъй като мозъка естествено атрофира с възрастта, просто ние не доживяваме времето, когато всеки от нас се развива деменция, но това се отрича при по-внимателно анализиране на нещата. Значи 70 на 100 от най-възрастните хора с нормален ум и с възможности. Сега, психичното стареене може да не съвпада с биологичното. Биологичното води неизменно до една атрофия, до едно отпадане на силите и в същото време творческата личност може да е най-креативна и с най-високи постижения в последните години на живота. Разбира се, опита се намесва. Но в историята на световната култура има примери. Аз съм ги описал накратко в моята публикация „Възраст и творчество“, списах научен живот като години, където последните произведения на една надарена личност са най-значително. Един пример за мен това е Микеланджело, който живее 89 години, който във всичките си периоди има свои върхови постижения. Четите му пиети, аз успях да ги видя в една година, когато бе в Италия, първата най-известна в Свети Петър в Рим, но чувствително му пиета Лонданини, която е в Сикстинс, която е в Палаццо Сфинцеско в Милано.
Тя е много особена, с нещо с една умора на телата, а в същото време тя дълбоко философски е най-значителната и най-дълбоката му творба. Той прави също така на 60 годишни възраст рисува Сикстинската тавана на Сикстинската капела, която е върху определени физически много трудно, защото трябва да лежиш на едно високо скеле. Той е едноименен поет, пише най-хубавите стихове след 70-75 годишната възраст. И до края на живота той ръководи строежа на Свети Петър и прави купола на Свети Петър. Има и много други такива примери. Гьоте завършва Фаус на 82 години. Иван Петрович Павлов, вече в нашата област, филология и медицина. Цялото учение за условните рефлексии изгражда след 55 годишната му възраст. Художници велики Тициан живеят в последните картини са най-интересни. Така нататък. Това показва, че има една ножица, не винаги кривата на биологичното развитие съвпада с кривата на творческото развитие. Казах за упражняването, където упражняването на някаква, тренирането в някаква дейност може частично да възпре и старите хора, които поначало в една много разнородна група, психологично и с физическите си показатели, те са просто много различни помежду си, могат да превъзмогнат проявата на трофия, да имат показатели, които са близки или еднакви с тези на по-млади хора. За моята тема, както разбрах, стареене и депресия, не остана време. Всъщност депресията е също, то леките депресии са една предилекционна промяна, може би 15-20 на 100 от стари хора на леки депресии, но това не значи, че всички имат. Голямата част нямат и съществени и могат да се радват на живота, но леките депресии, които са от една страна свързани с органични нарушения на мозъка, от друга страна свързани с психотравмите, които много хора преживяват на преднова възраст, защото живота си е много тежък в тези възраст. Това е един проблем, който ние работим и трябва да го преодоляваме. Сега аз, имайки за първи път контакта с вашите фондации и много си интересувам от нея, мога да ви кажа, че също ние работим с колегите, с моя колега и приятел професор Иван Петков, който е специалист по кинезитерапия, т.е. по двигателната активност на старите хора, и Сдружение, Българското сдружение дейни средини, което е член на Международната асоциация по геронтология. И освен това тази година предвиждаме да направим още една конференция по геронтология. Предишната беше през 2013 година. Така че ако има желаящи от вас да се направят контакт с Сдружение дейни средини, могат да ме потърсят в Антракта. Виждам, че времето изтече и ви благодаря за вниманието. Ако има въпроси, ще отговоря, тъй като тематиката на старението е много широка.